съм един от артистите в света, мога да кажа, които няма как да заподозреш или да обвиниш, че те не пеят хубаво. Аз наистина мога да пея и дори не глухия, дори най-големият и върл противник на тази музика ще каже, Азис може да е всичко, но Азис пее. Ако съм пял по начин, по който те не са го възприели, то е защото самата дискотека или клуб не го е позволил. Повярвайте ми, аз мога да пея по всеки един начин. За мен не е проблем живото пеене, по никакъв повод. Това е все едно да кажеш за Наоми Кембъл, че е проблем да дефилира на седмицата на модата в Ню Йорк. Не е проблем, както и на мен не ми е проблем. Ако ми предоставите съответната сграда или дискотека или заведение, в което аз да се изява на живо и да се раздам, окей. Но ако вие дойдете в кафененце, в което събират 300 или 400 души, и повярвайте ми, аз не мога да се разгърна. В смисъл, гласа ми е много по-голям от всички вас. Ню Йорк е една дестинация, на която можеш да се разгърнеш като нещо много огромно. Хората там са малко напрегнати. Бих казал, че 50 на 50% хората са... Някои са супер позитивни и изобщо не им пука от нищо, което се е случило. Другата половина от 55% е хора, които страдат и страшно съжаляват, че не могат да се приберат в България, защото са някакви разбойници или престъпници, които по никакъв начин не са няма как да се върнат. И точно тези хора, тази половинка, която аз въпреки всичко харесвам, имаха емоции и почувстваха нужда да изразят своето мнение, че моето гостуване в Ню Йорк е супер кратко. Какво по-хубаво признание за една звезда, че че участието или концертът ѝ е кратък. Тоест, те са искали повече и повече. Това е много за мен. Моят приятел би убил човек заради мен и никой от вас няма да разбере. Не знам как да ви убедя в това нещо. Ако някой ми нарани, освирка, обиди или така нататък, моят приятел е толкова силен физически, че наистина би ви убил. Ето казвам го съвсем, как да го кажа, откровенно. Тези побоища са за вас. Тоест, вие обичате да се биете и да се шляпате като момичета. Моят приятел така би ви набил, че вие бихте се напикали. Тоест, ще се изпуснете в гащите. Моят концерт в Лас Вегас беше уникален, защото аз наистина срещнах страшно много хора и се запознах с истински приятели, които ми станаха роднини. Беше наистина страхотно, беше наистина много хубаво. Не исках да се прибирам от Лас Вегас, наистина. Повярвайте ми, много е хубаво в Лас Вегас. Ако имах тази възможност и това време да се махна от България, щях да го направя, но наистина съм изключително отговорен човек и няма как да не поема ангажименти, които ме чакат в България. Сега някой ще каже, да. Не, наистина. Изчакайте да си свърша ангажиментите в България и се връщам отново в Лас Вегас. Имам планове. Дай Господи, дай Боже да се умея да изляза на огромният пазар. Не само заради мен, заради всички вас българи. Не е нужно да крадем, да се бием под заведенията, да освиркваме, да плюем. Повярвайте ми, толкова е хубаво да имаш един изпълнител или може би някой от твоята черга, така да го кажем, който е световно известен. Аз ще се опитам да бъда този. Ако не успея, не ме освирквайте. Но аз го правя заради вас. По някаква причина. И заради мен, и заради вас. Защото когато кажат българи, те ни сравняват с... Много е тъжно. Те ни сравняват с третия свят. Това е камерата, която аз обожавам. My new project is... Аз наистина, Америка ми даде една страхотна нова идея, над която да работя. Прибирам се на 30, нали, или първи, живота и здраве, и започна да работя за тази дестинация, точно за Америка. Може да е смешно, може да е наивно, искам да си го изживея.
Ще запиша една песничка на английски, може би с времето. Ще запиша едно видео, в което ще покажа, че моите крака са с 20 см по-дълги от на Бейонсе. Не, това е... Смей се, вземи сантиметър и искам да измериш нейните и моите. С 20 см са ето толкова. Повярвай ми, това е страшно много. България е място, на което никой от нас няма място. България е място, на което се раждаш, обучаваш се по някакъв начин и трябва да търсиш щастието си на друго място. 1 година ми дайте. 1 година. И ще видите, че наистина аз нямам нищо общо с България. Ето сега го казвам. И не желая хората да ме свързват от тук нататък, може би. Щастлив съм, че успях да попия от фолклора на България, за да мога да обработя гласа си. Но от тук нататък не знам как ще се наричам, но по никакъв начин не желая да ме свърза с България. Аз съм човек, който живее по света.